Когато мислим за епохата на просвещението, в съзнанието ни неизменно изниква личността на Волфганг Амадеус Моцарт. Това е творецът, който по един забележителен начин въплащава идеала, към който са се стремили представителите на тази епоха. Духа на зрелия човек, изцяло отговорен за живота и делото, което гради. Идеите на просвещението, обхванали европейското изкуство през 18 век, намират отражение в дейността на прогресивните хора и творците. Ние сме на този свят, за да учим с все по-голям плам, за да се просвещаваме взаимно, като обменяме идеи и за да се стремим непрекъснато към по-голям напредък в науката и изкуството. Многообразието на живота, душевният свят на човека и природата в едно цяло, всичко това се претворява в произведенията на виенските класици. За Моцарт операта е върхът в музикалното изкуство и с основание търсим израз на възгледите му най-вече в операта. Най-голямото ми желание е да пиша опери. Моята цел е операта. Обзет от тази идея, Моцарт жадува да създаде изцяло немска опера и успява да го направи с вълшебната флейта. Der arme kam von Strafe sagen denn seine Sprache ist dahin. Ich kann nichts tun als die beklagen, weil ich zu schwach zu helfen bin. Ich kann nichts tun als die beklagen, weil ich zu schwach zu helfen bin. Weil ich zu schwach zu helfen bin, weil ich zu schwach zu helfen bin. Моцарт, заедно с друг гениален творец Емануел Шиканедер, създават произведение, с което покоряват световната публика. Неспокойният артистичен дух на Шиканедер насочва творческите идеи на Моцарт и резултатът от това е блестящ музикален тандем. След като става директор на известен виенски театър, Шиканедер възлага на композитора да напише музика по негово либрето. За сюжет избира приказната поема «Лулу» или «Вълшебната флейта» от книга на Виланд. Органичната връзка между партитура и либрето е изключителна. През септември 1791 година премиерата на операта се осъществява под диригентската палка на Моцарт, а в ролята на Папагено е самият Шиканедер. Бурен успех! Приказният сюжет със своята художествена реалност и богата символика, прави вълшебната флейта достъпна и разбираема за всички. Вълшебната флейта е много вълшебно нещо и е едно от най-хубавите неща, с които може човек да се докосне, докато е жив. Ако му се случи, наистина всеки, който е бил такъв късметлия, той се чувства просто поласкан, той се чувства целунат от Бога. Ist dann der Weiber erst gepflicht, die Wahrheit.
Напомина във вълшебната флейта. За мен беше дебют в тази постановка и съм изключително щастлива, че тя ми пасва както на гласа, така и на мен като човек. Помина една чиста, нежна девойка, която за първи път открива любовта. И в вълшебната флейта, както в много други прекрасни опери, отново авторите залагат на вечните послания за борбата на доброто и злото. За това как тъмните и светлите сили се борят за надмощие, за любовта, за това какво сме склонни колко от себе си да дадем, за да се преборим за това, дори което ни е предопределено, защото Памина е предопределена за Тамино, но те и двамата трябва да минат през препятствия, които не са никак леки. Тамино знае, че ще преминава през нещо сложено, но Памина е учудена какво става след това признание за любов, защо той така мълчи. И всеки от нашите персонажи трябва да си премине през тези препятствия и тази вътрешна борба, за да получи това, което му е отредила съдбата. Това щастие, което всеки от нас иска и очаква, да го получи най-накрая. Известно е, че абсолютната освободеност и дързост на Моцартовата фантазия дава живот на оперния театър, който, подобно на Шекспировия, не познава жанрови ограничения, установени норми и шаблони. Това особено важи за вълшебната флейта, една изключителна задача и мечта на много оперни режисьори. В прекрасния Варненски оперен театър открих екип от артисти, музиканти и технически служби, което ми позволи да направя една постановка на вълшебната флейта, която съм си мечтал да направя. Както е известно, вълшебната флейта е последната опера на Моцарт и аз съм се опитал да кажа всичко, което са замислили Моцарт и Шиканеда. Да покажа избора и конфликта между доброто и злото, като в крайна сметка доброто винаги побеждава и ще побеждава. Беше много приятен работния процес. Режисьор Антонио Замфир работи изключително финно и така в детайли каза какво иска от нас. Посланията са тези, които са заложили авторите. Просто усъвременяването тук е в визията. И както каза самия и режисьор веднъж, това е умерено съвременно. Когато човек гледа една класическа опера, за посланията, за себе си нещо да открият в нашите персонажи. Всеки може да се припознае в някои от персонажите и така да се върне в къщи с още повече желание за живот, за любов, за правене на красиви неща. Приказна, прекрасна история с така.
всъщност с две думи. Тамино от едно момче е наивно, след като вижда образа на, на Памина, влюбва се и преминава през много изпитания и всъщност се превръща в един мъж. Моцарт се пее винаги трудно. Неговия стил на писане е така особен. Като погледнеш отстрани, нали, звучи всичко лесно. Няма някакви пределни височини, обаче всичко е писано в преход, така че трябва много сериозна работа, за да се наеме човек да пее Моцарт. Независимо от какъв глас, дали е тенор, сопран, просто. Това е виш пилотаж. Интересно да работиш с нови хора и винаги научаваш нещо ново. Независимо дали то ти харесва или не ти харесва, излагането на чуждото влияние и подчиняването на чуждата идея е нещо много полезно за актьора на сцена. Ти си длъжен да можеш да прекараш през себе си, през сърцето и душата си, през акъла си, в крайна сметка, всяка задача, поставена ти от режисьор. Това за работата технически по спектакъла, много неща могат да се кажат. Всеки такъв сложен спектакъл, като движение на сцената, проекции и така нататък, изисква много, много внимание и много приспособяване. Много малки проблеми трябва да бъдат решавани през цялото време. Слава Богу, техническият екип на Опера Варна е много добър. И успяваме къде с въженце, къде с вълшебни думички да се справим с абсолютно всеки проблем. Bandes soll so sterben ich schöne Mädchen denkt an mich schöne Mädchen denkt an mich wenn mich alle um mich charmen wenn hängen ohne Armen wohl verlass ich diesmal sein rufet nur ja oder nein rufet nur ja oder nein keine hört mich Alle stille, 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 alle so ist es so viele. Papageno flieh hinauf, enden deinen Lebenslauf. Papageno flieh hinauf, enden deinen Lebenslauf. Nun, ich warte noch, es sei, ich warte noch, nun, es sei, wie's man ziele. Eins, zwei, drei. Eins. Zwei. Drei. Papageno. Чисто вокално не представлява някакво огромно предизвикателство за певеца. Тя е написана за един почти, няма да кажа нешколуван глас, но за един
по-ограничен във възможностите си глас. Тя не изисква нищо страшно от певеца, за разлика от партиите на, примерно, на Царицата на нощта, естествено. След това и Тамино и Памина са много тежки, но Царицата е акробатика. Папагено е нещо друго. Папагено е един разказвач. Папагено повече бърбори, отколкото пее. И през цялото време тича на сцена. Да, това е вярно. Но той тича не е така просто, за да е интересен и да е весел, а той тича, защото това е в натурата му. Това е образа всъщност. Той е получовек, полуптица. Не знаем какво точно. Той е някакво вълшебно създание. Той идва от природата по-скоро, от онова царство, а не от човешкото. И носи със себе си една такава първична мъдрост. Той не е много начетен, той не е много умен, но той усеща с кожата си кое е вярно и кое не е, кое е чисто и кое не е, кое е правилно и кое не е. Така че той е надарен с тази природна мъдрост, която понякога е и жестока. В природата жестокостта съществува, но тя не е също само цел. Така че той е по-скоро животно, отколкото човек. И това много помага, едно такова разбиране за образа, много помага на изграждането му, на композирането му на сцена. Иначе, Папагено е най-хубавата партия в операта, естествено. И най-накрая всички си спомнят две неща. Колко абсурден е бил Папагено и колко хубаво е пяла Царицата на нощта. Истината е, че като цяло Моцарт се работи много здраво. Той си изисква много техническа работа, изключително много, много занаятчийство иска, което, разбира се, не гарантира изпълнението да бъде добро. Доброто занаятчийство гарантира нещата да бъдат по занаятчийски добре свършени и стегнати. Но от тук нататък идва божествената муза. И човек трябва да бъде достатъчно подготвен вътрешно, за да я приеме, понякога да й се помоли, а може би да се опита да я предизвика, но в крайна сметка тя сама ще реши дали ще дойде.
За никого не е тайна какво представлява връзката на вълшебната флейта с масонството, която присъства и в музиката, и в символиката на образите. За талантливата румънска певица Мариана Боликано, ролята на царицата на нощта и вникването в двойнствеността на образа е предизвикателство. Тази последна своя опера, Вълшебната флейта, Моцарт надживява смъртта. Доказателството е поредният спектакъл на Варненската опера след 32 годишна пауза. Срещата със съвременната варненска публика се състоя там, където и е мястото, в магичната атмосфера на Летния театър.